I'm in love with the shape of you. We push and Să jurăm ce ne seciuăm. Avcazăm ce... Să-i zineam ce ne sunt cacău tu dau nu clipove. Să știu ce... Niște hore în obciliște. Ищерай няма нищо интересно, заради това съм и цял ден съм стоял вкъщи, защото беше много лошо времето. Сега отивам на училище. Фарбос 25, сигурно няма си показва лицето. Експеримент Алекс, сигурно няма си го показва. А Рост Беги си го показва сигурно. Добре, това е, което го казвам. Съжалявам, че не се чува. И тръгвам за училище. Как хора, върнах си. Идем сега към училище. Колкото спокойно. Дигам цепа. Ще е супер студено. И да. Се върна, когато съм там. Вече сме в училище, минаха часовете. Кръвната влог Петров не минаха всичките тук. Просто беге. Забера, брат. Какво? Аз си ти в YouTube. Задара хора, айде че това го направи. Айде, човек, така се бре. Какво е направи? Така хора, значи излязохме вече на училище. Тук сме, да, аз съм на Гришфорд, там където играем. Стоя сега тук и чакам. Чакам да дойде на зима. И така хора, върнах се вкъщи. Не я тук се. Сега се включих за маничко. Да ви кажа, че според мен много добре мина деня. Пак да се извиня за пореден път, че беше кратък влога, но просто нямаш как в часа да говоря. И да. Така да, нямаш как да говоря просто в часа. И да. Това е скуто с влог. Ако ви е харесал, дайте палче нагоре. Абонирайте се, споделяйте всичко просто, да. Коментирайте и ако събере на този клип... ...8 лайка. Айде 10 за късне. Ако съберем 10 лайка на този клип, ще ви кажа една изненада, която ще се осъществи много скоро. В другия влог. Ама ще я кажа най-накрая в другия влог. Очаквайте. Абонирайте за Криската Петров също. Криската Петров БГ се казва. Учитете. До описанието ще има този канал. Чао. Сега ще ва запаля.